Поради някаква причина това е добре за мен. О, да, Полина, поради някаква причина това е добре за теб. Тази философия за нещата ми е, честно казано, нова. Постоянно търся причини, ма защо да е добре за мен, може да е зле за мен, може всъщност това да е някакъв вид вселенско възмездие и така нататък, но сега се старая по този начин да възприемам с ния ситуации. Ето, може би не се вижда, но окото е с гигантския чимик, а в момента съм по покана на Европейската комисия в Брюксел. И ще говорим за правата на потребителите и аз в затворено помещение, където ще сме само 20 човека поканени, всеки от различна държава. Ще съм с тъмни очила, за да се погрижи за тяхната така естетика. Защото според мен да гледат 2 дни това око не е много яко. Предпочитам и на тях, и на себе си да направя услуга и да съм с очила, като аз, между другото, драснах директно в чата. Здравейте на всички, имам проблем с окото, затова ще съм с слънчеви очила в затворено помещение и така. И те казаха, разбира се, нали, бързо оздравяване, така че не е драма, но ето колко е ценно, че това, че се престраших да им напиша едно кратко съобщение в общия чат, за да не го мисля и аз. Връщам се на тази философия за нещата. Поради някаква причина това е добре за мен. Като цяло аз винаги се опитвах да намеря отговори на въпроси. Защо е добре за мен? Дали е добре? Както вече казах, дали не е някакво възмездие, защото примерно не постъпих коректно в каква си ситуация или някой човек примерно не е обиден на мен и реално така не си заплащам, нали, за някакви провинения, да знам. Обаче, после си казах, моят мозък човешки няма как да отговоря на тези въпроси и няма смисъл всъщност да се забатачвам. Вчера също така, пристигайки в Брюксел, пропуснах да сляза на правилната спирка. Вече след като излязох от летището и отидох без да искам в друг град. Представете си, че от летището, което на -1 хващате влак, ви трябва да слезете, да кажем, в центъра на Брюксел, което отнема 10 минутки от летището, грубо казано, но ако не слезете веднага, следващата спирка вече в друг град. И аз рано допуснах тази грешка и така ми отне 2 часа да се връщам наново, защото трябваше да намеря подходящия влак, с който да се върна. И тогава също се питах, защо това ми се случва? И вместо да се самобичувам с някакви много лоши мисли, тъй като вътрешният критик при мен е много строг, вместо това си казах, поради някаква причина това е добре за мен. Поради някаква причина, която никога няма да бъде известна за моето човешко мозъче. И не знам, споделям ви сега тези неща, защото може би на вас тази интерпретация ще ви бъде полезна в живота, да знам. Поне на мен някакси ми опрости нещата в главата. Та поради някаква причина е добре за мен в Брюксел сега да съм с гигантския чемик и така нататък. Но стига толкова, нали, предисловие, взимам ви с мен на събитие, което е буквално след половин час. Значи в 99,9% от ситуациите, когато можете да ме видите навън, винаги съм с чанта, която има и дълга дръжка, защото просто не понася носенето на чанти във ръка. Много ми е досадно. И ето това е супер удобство. Но пък с страница сега не ми се ходеше, затова този вариант е супер. Ох, кеф хора! Пожелавам на всеки да си има повод за екскурзия, за командировка, да върви със своето темпо, да се наслади на гледките. Да помирише по-добре ароматите на есента. Но и в София, разбира се, това е напълно възможно, просто трябва да сме някакси по-заинтересовани в това неща. Because here the problem was that they don't compare it with the lowest price of the last 30 days. They compare it with the last price. Often the companies, it is true, but before this law,
it was often that the companies would change their price 1 week before Black Friday. They would take it up high because 30 days is a long time. Most companies now more or less try to abide a bit by the law, to respect the law. But the problem here was that the discount and the minus percentage was calculated on the basis of the last price. Without a real human being from time to time. The human being... Така и втория ден вече към своя край. Rights On беше темата на обучението тук, т.е. правата на потребителите, на всички нас, тъй като всички ние пазаруваме и онлайн, и офлайн, и сме граждани на Европа и трябва да си знаем правата. Така, хора, най-важната информация, която искам сега да донеса за всички вас, която беше нова, тотално нова и за мен. Аз до момента съм живяла с идеята, че имаме единствено КЗП. Това е място, което защитава нас като потребители, но това важи за търговци, които са регистрирани на територия на България. Ако обаче, това вече е нова информация за мен, ако обаче търговецът не е регистриран в България, но е регистриран в Европейския съюз, тогава следващата стъпка е да влезе на сайта на ECC, това е Европейски потребителски център, и там да подадем жалба. Като такива ECC центъра има 29 и да кажем тези очила исках да си купя и немски търговец, примерно, не иска да ми ги изпрати и се е покрил, не ми отговаря на съобщенията, пък аз вече платих. Съответно, аз мога да, с доказателство за транзакцията, с скриншоти от липсата на имейл комуникация и така нататък, да се обърна онлайн, напълно безплатно, в българския европейски потребителски център и там те да ми помогнат. Защото другия сценарий е да търся, да кажем, ако особено съм по живота и здраве, по-мотивирана, каквито трябва да сме всички ние, нали, гражданите, да кажем, другата алтернатива е да потърся адвокат, но това е много скъпо удоволствие и добре, че съществува този потребителски център. Днес, между другото, се запознах и с Соня, която е директор на ECC в България, и тя ми каза, че за последната година са имали над 4000 приети и обработени от тях жалби, като екип са, между другото, само 5 човека в България. И имат супер много, направо стотици позитивни коментари във Facebook страницата на ECC България, където хората пишат: хора, благодаря ви, наистина ми защитихте правата, решихте ми казуса. Малко за аутфита ми, Kitten Hill обувки, супер удобни. Исках просто да похваля аутфита си, който вече ми е всяка от дрежките, които съм облякла днес, е на много години, продължава да ми служи добре. Радвам се, че не съм консуматора, купувам така, ще бъде качествено облекло и умея да се грижа за него. Звучи като само хвалебствие в момента, но в света, в който наистина в момента постоянно се агитира пазарувай, искам да съм добрия пример и да кажа, че не пазарувам чак толкова много. Имам си доста добре, умело лимитиран гардероб, с който се справям да се обличам, според мен, добре. Сега, естествено ще се намери кой да ми каже: Поли, точно ти не си добър пример за модерно облекло, но аз пък се харесвам. Та-дъм! А сега малко кадри от града, преди да съм излетяла обратно към София.